Para ed un moretto, il moretto è dove a prendere colletti, se vuole letto lì e moschetti, dopo polleca giorno di dolì, siamo pirati per chi ci ha calmato. Вие попяхте, някои потанцуваха, браво Илиане. Мерси. Сега ще ви покажа едни много известни персонажи. Как показват, че трябва да се правят тези дейности? Пеене, танцуване и други такива. Моля, известни наблюдавайте. Персонажи, казах. А! Ето, виждате ли? Я виж ти. Добре се справя, Майя. Товариш Путин, браво. Е, не. Страхотни! Направо да влизат в шоу-бизнеса. И аз мисля, Криси. Да. Разбирам защо са го избрали за президент. Той се кани да спечели гласа на Америка, сигурно, да. Ама и Путин свири хубаво. И той, да. Но страхотни. Може да се каже, че то не е гайда, ма Тръмп свири на... На какво? Не е по гайдата на това, но аз ще да кажа, да, на пианото на Путин, да, може и така да се каже, но добре не се получава. Много страхотно беше. Чудесен музикален тандем. Очевидно хората добре са се подготвили, аз обаче знам кой също добре се подготвя всяка сутрин за предаване, Евчето. А днес още по-добре, защото ще изземе ролята на банда. И ще е Ева Банда. Да, бях много притеснена сутринта преди първия ни ефир. За щастие всичко мина гладко, се надявам. Много усмивки, много положително. На мен ми хареса, аз оставам с хубаво чувство. Вижте обаче сутринта колко притеснена бях. Погледнете, направи се едно селфи, за да ви покажа. Ето ме, мен, когато се приготвям за ефир, изглеждам горе-долу така. Да. Еми, сладка си, Евче. Еми, да. Не си гумирана много, още има добре. Евче, да, дай лап. Това е преди гриба. Дай лап. Да. Така. И с нощи от голямото се притеснение реших да гледам нещо интересно, което да ме откъсне така от моите тревоги. Гледах Джеймс Бонд, Спектър, последния епизод на Джеймс Бонд и видях Моника Белучи. И се сетих, викам, Боже, какво прави тази жена? И реших да я проверя. Юли, всяка сутрин пита, Боже, какво прави? Да, мене, какво прави, ето, и ето е и нея. Ето, това е снимка от преди няколко 2-3 дни от кинофестивал в Венеция. Много е красива. Има и с, освен този костюм, има и с една рокля. Ето, ето. Малко зумни. А, добре. Да, доколкото знам, се засекли с бивши и съпруг Венсан Касел. Така ли? Ау. Да. Да, така хладни били отношенията им, поне от това, което чета. Добре, да. Не знам, за това не знам, но знам, че филмът Джокър спечели Златен лъв наградата на фестивала, което е много-много добра новина за мен. Аз очаквам с огромни нетърпение премиерата през октомври. Очертава се да е един паметен филм наистина. Според мен даже подготвят главния герой Хоакин Феникс за Оскар. Тук не мога се оправя. Ами така, да, гласят го. Така човека се е изиграл много добре ролята. Ето ги. И нямам търпение да ги видя какво точно се е получило. Криси пък ми каза вчера, че страхотен сериал гледал с Ръсъл Кроу, който каза, че... И аз го гледах вчера, Криси, когато си ми каза, последна серия беше, нали? Глас, да, най-силният глас, невероятен. За историята на създателя на Фокс, препоръчвам го на всички Фокс Нюз. Аз пък ви препоръчвам да гледате сериала, който започва тази вечер, Пътят на честа, точно в 10 часа. Чакам по нова телевизия, веднага след Игри на волята, защото се очертава да е много-много интересен, драматичен сериал за живота на една жена, която се бори за своето дете и за това то да е добре. От това, което върви и виждаме като автореклами, наистина събуди любопитството ми, аз ще го гледам задължително. Да, много силен сценарен екип са се събрали, начало с Милена Фучиджиева, наистина много обещаваща продукция. Абсолютно. Сега, ако успея да отворя Инстаграма, хайде, няма да се мъча, но искам да ви покажа, пуснахме запитване за или против зимнината. И аз сега знам, че е за. Да, абсолютно. Влиза. Ракията влиза. Да, всички са за. Разбира се, няма нито един отрицателен отговор. Нито един. Криси, аз ти казвам да гласуваш, ти не. Аз ще ти пазарувам от магазина. Кажи какво. Някой от най-интересните за светът е оцелял, защото зимата е ял лютеница. Ето, това тук го е написал. За това си е вид занаяти изкуство. Друг наш зрител.
И така, много интересни коментари са ни изпратили, но няма нито един против земнината. Аз оставам единствена. Да. Предпочитам да си пазарувам от магазина. Що че чинихте и зимъска? Гвоздето, какво се правят? Ми, знам, че нещо се правят, ама аз не мога да го направя. Дайте да си кажем чао днес на зрителите, да имаме един достоен финал като за първо предаване, защото никога не ни остава време и накрая да, чао, отрязват. Добре, добре, само още нещо, Гала, понеже прочетох отново тук в Инстаграм, не вярвайте на мъже, които ви канят на кафе. На кафе кани само Гала. Така че, Гала, покани хората утре на кафе. Но аз кани мъже и жени, всички заповядайте при нас. Всеки ден ще се опитваме да засилваме вярата в това, че животът може да бъде хубав. Така че чакам ви отново на кафе и утре. Това беше първия ни ефир. Първите неща, които ви показахме, предстоят още много нови. Още утре ще видите нещо, което не сме правили през предишния сезон. Чакаме ви в 9:30. Чао. Много ви благодаря.